Здравейте, уважаеми партньоры, гости. Днес ще говорим за изключителната бизнес-възможност с компанията Access Marketing. Аз съм Геннадий Обухов и съм лидер на Rusko Tech група. Давам думата на мой бизнес партньор Расица Бишинска. Здравейте, уважаеми партньори и гости! Казвам се Расица Бишинска и съм партньор с българските приятели Росен Молов и Димитър Стефанов. По-настоящем живея в Торонто и днес ще направя първата презентация на български язик на Access Marketing бизнеса. Фирмата Access Marketing е основана през 2006 година. През 2008 се добавят някои новости, както подразделението за пряки продажби, услугите ViewWeb и създаването на AdView реклами. Създателят на фирмата и собственик е Стив Ренер, който се счита за авторитет от световна значимост в интернет пространството. Той създава платежна система, която е първата в света и тя се отнася до прехвърляне на ежедневните заработки от всеки участник във фирмата към всеки вид MasterCard и Visa. Той е изобретил единствения в света маркетинг, който никой до тогава не е създал. Друг важен член от фирмата Access Marketing, това е Боб Кинсела. Боб Кинсела е член на управителния съвет на Access Marketing и президент на системата за търсене. Системата за търсене това е Access, която ние сравняваме с Google. Той помага твърде много за възвръщането на милиони долари към фирмата обратно след затварянето на компанията за федерална проверка от щатското правителство. Обърнете особено внимание на факта, че за 10 години история на Америка нашата компания е сред 4-те, които устояват на проверката и продължават да работят на високи обороти след тази проверка. Останалите всички прекратяват своя бизнес след подобни проверки. Други членове от управителния съвет на фирмата са Amy Ейд, финансов директор, Джеймс Вонг, технически директор, Питър Болд, кооперативен консул. Офисът на фирмата се намира там, където са най-голямите технологии в света, в Силиконовата долина, Санта Клара, Калифорния. Основателят на компанията е подбрал най-добрите технически специалисти и те работят в момента в Access Marketing. В Силиконовата долина се намират фирми като Google, Яндекс, Baidu, Yahoo, Facebook и много други. И всички тези компании се явяват съседи по офис с нашата фирма, с което ние изключително се гордеем. Всички тези компании заработват милиарди долари и обикновено ги събират за себе си или ги слагат в джоба си, както ние казваме, докато нашата фирма се счита за народна, тъй като тя е единствена на пазара, се разплаща от световния оборот на всеки един участник във фирмата. Всеки един участник от фирмата получава своя дял от световния оборот на фирмата. Както всички знаете, в рекламния бизнес се въртят много пари, но едва ли знаете, че това са 1,5 трилиона долара всеки ден. Рекламният бизнес е нещо по-силно от нефтения бизнес, от авио и автомобилния бизнес. За нас не е тайна, че днес, ако искате да се занимавате с бизнес в интернет, то най-голямата заработка в този бизнес
в интернет бизнеса това е рекламния бизнес, а не бизнеса с стоки. Но въпреки това и в рекламния бизнес трябва да се гледа на стратегията на фирмата. Този бизнес е много изгоден и всеки ръководител, имам предвид рекламния бизнес е много изгоден бизнес и поначало всеки ръководител, всеки собственик на бизнеса би искал сам да заработи и да задържи парите за себе си. Но в нашата фирма собственика Стив Ренер отдава 70% от всички заработени средства на членовете на компанията, каквито сме ние. Фактът, че той разпределя заработените средства между участниците в бизнеса, го прави популярен и по този начин той се надява да доведе Access Marketing до нивото на най-голямия търсач за света в момента – Google. За кратко сравнение, Google е стигнал до сегашното си ниво на най-популярна търсачка за 10 години. Стив Ренер има за цел да направи това за 2 години. Милиони хора по света знаем, че се нуждаят от пари, както и от продукти. Нашата фирма предлага и двете. И заработване на добри средства, и уникални продукти, които могат да бъдат достъпни за всеки един от нас. Компанията има целта на нашата компания е да стане търсачка номер 1 за малки и среден бизнес. В нашата фирма могат да заработят милиони хора, всички хора, които пожелаят. Не се изискват специални умения, специално образование, специални курсове, на които трябва да ходите, да посещавате. Всеки човек може да получава средства от световния оборот всеки ден, ако той е член, разбира се, на нашата фирма. А за бизнесмените тук има много изгодни условия. Всеки бизнесмен, всеки притежател на фирма в днешния свят има свой сайт и обикновено, за да направи трафик на своя сайт в Google, това би му струвало между 10 и 50 хиляди долара годишно. А в нашата фирма, ако те рекламират и изразходват средства за реклама, то бъдейки и движейки своя бизнес тук, за около 10 месеца те могат да си възвърнат тези средства обратно. Естествено, при изпълнение на съвсем малките условия на фирмата да бъдат преглеждани 10 реклами на ден, което не отнема повече от 10-15 минути и не би било проблем за всеки един участник в този бизнес. За всеки един участник в бизнеса, за да заработи ежедневно от световния оборот на нашата фирма, както и от останалите 3 маркетинг плана, които фирмата предлага, е необходимо какво? Необходими са да закупи своя виртуален офис, който струва $59.95 и различни пакети на стойност 500, 1000, 2000, 5000 или 10 000 долара. От вас ще зависи какво ниво бихте застанали в този бизнес, дали бихте започнали като консултант или бихте започнали от директорско ниво, като директорското ниво се дели на Gold, Platinum и Diamond. 3 различни нива. Един бизнесмен, нека да дам пример, ако например закупи пакет за 10 000 долара, то той получава за това 22 000 точки и 100 000 кредита, които той ще използва за създаване на трафик на неговия сайт и за него рекламата един вид ще се яви безплатно, тъй като с помощта с присъединяването му към този бизнес Access Marketing, той след време ще възвърне своите средства обратно. За човек, който няма нужда от продуктите, които нашата фирма предлага, той би могъл да строи просто своя бизнес, като привлича в него хора
и като го популяризира, така той ще получава своето парично възнаграждение. Собственикът е направил разработка на 3 вида маркетинг план. 3 вида маркетинг план. Единият план е за разделяне дохода в зависимост от прегледаните реклами. Вторият план е за продажба на дребно от собствения сайт. И третия план е за мрежови продажби. Не се плашете от думата мрежови продажби. Това се отнася за вашето участие в бизнеса се счита за продажба, а всеки нов участник, който вие бихте привлекли в бизнеса, също се счита за продажба. Стив Ренен е помислил за всеки участник в нашия бизнес, като 70% от целият оборот отива обратно към участниците. Това е едно огромно разпределение и много добро разпределение на бизнеса, от което могат да се възползват участници като нас. Бих искала да обърна малко повече внимание на детайлите относно маркетинг плана на компанията. Какво означава 10% и 15%? Ако вие влезете в бизнеса като консултант, което означава с закупуване на пакет от $500 или $1000, вие получавате обратно 10% от всеки подписан от вас човек. Ако вие влезете в бизнеса с директорски пакет, което означава $2000, $5000 или $10,000, то вие получавате обратно 15% от всеки подписан от вас нов член в бизнеса. Съответно, вие знаете, директорските пакети се делят на Gold, Platinum и Diamond. Една малка подробност. Тези пакети могат да бъдат закупени, но също така могат и да се заработят. И всеки получава доход от хората в неговата група, дори ако той лично не е поканил тези участници в бизнеса. До ниво Diamond може да се достигне, както вече казах, като се закупи пакет или като се работи, като се започне от по-ниско ниво и съобразно работата, която вършите, достигнете до ниво Diamond. С тази малка таблица тук в момента ви показва, че нивото консултант, вие сте просто консултант и нищо повече. На ниво Gold, вие трябва да имате 2 консултанта под вас. На ниво Platinum, вие трябва да имате 2 Gold и 1 консултант. На ниво Diamond, вие трябва да имате 2 Platinum и 1 Gold. На ниво Blue Diamond, което е тук с абревиатура BD, вие трябва да имате 2 Diamond и 1 Platinum. На ниво Black Diamond, който има абревиатурата BDA, вие трябва да имате 2 Blue Diamond и 1 Diamond под вас. Бих искала да обърна малко повече внимание на тази табличка с по-подробни разяснения. Когато вие влезете в бизнеса като консултант, което още веднъж ще повторя, трябва да закупите пакет от $500 или $1000, на първо ниво, от всеки участник под вас, на първо ниво, вие ще получите от неговата заработка 5%. На второ, трето и четвърто ниво 2% от заработката на участниците. Ако вие влезете в бизнеса като Gold, т.е. с така наречените директорски пакети, вие ще получите на първо ниво 10% от хората, които вие лично сте подписали в бизнеса. От второ до пето ниво, от второ до четвърто ще получите 3%, на пето и шесто 2%. Ако вие влезете в бизнеса като Platinum,
първото ниво 10%, от трето до пето 3% от заработката на всички хора, които са непосредствено под вас, и на шесто ниво 2%. Ако вие сте Diamond, вие получавате 10% от заработката на всички хора непосредствено под вас, първото ниво, и 3% от второ до шесто ниво. Най-интересно и съблазнително, естествено, остава Blue Diamond и Black Diamond, където на първо ниво от участниците под вас вие получавате 10%, от второ до шесто ниво получавате 4% и след шесто ниво неограничено до безкрайност 1% за Blue Diamond и 2% за Black Diamond. Неограничено до безкрайност, дори ако вие имате 1 000 000 души във вашата група под вас. След прекъсването си, фирмата работи вече около година и половина и именно заради нейните добри доходи се появиха около 100 милионера в Китай. Само за такъв кратък период. Фирмата скоро излезе на руския пазар. В България тя тъкмо започва, а след България ще започнат и много други страни от Европа ще се включат. Нашата фирма има продукти в световния интернет, които са необходими на всеки бизнесмен за увеличаване на своя бизнес. Продукти от рода на търсачка, както вече казах, това е Access, която можем да я сравняваме с Google, на Access мобилни връзки, както и на Vcash, система на разплащане, както и много други картинки, много други продукти, които вие ще видите на този слайд. Още веднъж фирмата Access Marketing заплаща на всеки, който ползва нашата търсачка. Тоест, ако вие търсите нещо чрез Google, Google не ви плаща за това, че използвате него, но тук Access заплаща на всеки, който ползва Access. Този бизнес дава възможност на всички хора по света да променят своя живот за по-добро. Естествено, ако те желаят. През 2013 година се състоя конференция в Торонто, така както се състоя конференция в Киев и в Китай. Далечният изток в момента превзема фирмата. Изключително много хиляди участници се включат в нея. Това са Китай, Тайланд, Малайзия, Сингапур, Япония, Тайланд и много други държави, разбира се. Всичко 225 в момента. Така също през 2013 година се състоя годишната конференция на фирмата в Лас Вегас, Щатите, на която присъстваха хиляди участници от цял свят. Както вече казах, повече от 225 страни са включени в тази фирма, работят, имат представители, участници. Като българка, аз бих се гордяла много, ако следващите 100 милионера излязат от България. За това ще положим всички ние усилия да развиваме този бизнес напред успешно. Благодаря за вниманието.